История славянобългарска. Паиси Хилендарски. В лято Господне 678 цар бил Константин Погонит във времето на Шестия събор. Българският народ се засилил и възмогнал много. В това време се вдигнал българският крал Батоя, силен и страшен за гърците. Летописецът Теофан говори: когато прочие българите дойдоха срещу кесара с голяма сила, той пожела да се помири и обеща да им дава данък всяка година, ако и това да беше голям срам за римското царство. Голямо чудо било да се чуе как той римски цар взимал данък и от турците, а и от други околни царства, но от този страшен народ бил победен и давал данък на крал Батоя. И подред именува в историята всички български царе, които са царували след него. Но уния, които изпърво са били крале, не са всички вписани в летописа. Крал Батоя отново имал голяма война с цар Юстиниан, Константинов син. Най-напред гърците победили. Взели от България Илирик и го разорили целия. А когато цар Юстиниан се върнал, българите го обсадили в едни тесни места и съвършено разбили гръцката войска. Та царят едва избягал с малка дружина в Цариград. Така и той отново обещал да дава данък на цар Батоя. След това Юстиниан имал война с арабите, но и от тях бил победен. На другата година пак събрал нова войска, нападнал България и разорил две местности, наричан Мизии, които неговият баща бил дал на българите, за да има мир с България. Но когато се връщал с много плячка в Тракия, българите го нападнали и разбили гръцката войска. Царят се върнал назад и така с молби сключил мир с българите. След този мир българският крал Батоя умрял. Като си сътворил незабравима памет, той направил свои дънокоплатци римските и гръцките кесари Константин, Ираклиев син и Юстиниан II. При своята смърт крал Батоя имал голяма жалост, че не умрял във война. Каял се и говорил: велика съдбо и нуждо, защо не ми даде още малко живот, за да умре юнашки на война с меч в ръцете си. След него българите направили свой крал Свети Тривелия, човек отличен, великодушен, честит. Той в началото на своето кралуване разбил аварите, това са маджарите, за които се казва в началото, че изгонили българите от Панония, поради несъгласие при избиране на новия крал и поради аварското сребролюбие и грабителство. И заповядал да свикат българския народ и им обявил такъв закон: ако някой от тях се намери и бъде изобличен в някое зло дело, да бъде наказан със смърт. Първите български крале не знаели царски закони, но той е крал, пръв установил граждански закон и прав съд за българския народ, което те в началото не знаели. Юстиниан III бил изгонен от Апомара и Тиверия, отрязали му носа и го заточили в Херсон. И бил заточен 7 години. Той пратил тайни писма на крал Тривелия и му обещавал царска титла и венец, ако би могъл да надвие Апомара и Тиверия и да го постави отново на престола. Тривелия събрал българския народ, повдигнал голяма войска, взел Цариград и поставил пак на престола Юстиниан. Но Юстиниан, лукав и неблагодарен за доброто дело, което крал Тривелия му сторил, в това време се отказал да му даде царска титла. Посетне, Тривелия почнал жестоко да го изобличава за неговата неблагодарност и лукавство. Юстиниан събрал голямо воинство и настъпил срещу България. Но Тривелия го победил внезапно и той се спасил с бягство по море в Цариград. Малсада, княз на Амгите, и Сулейман, турски султан, нападнали с силна войска Лъв и Савър, първият иконоборец, и обсадили Цариград за 3 години. И така, от глад и студ и от мор някои избягали и се удавили в морето.
Така загинали 3000 души. Българският крал Тревелия събрал силна войска, отишъл на помощ на християните, нападнал силно сарацините и убил 22 000 от тях. Изгонил цялата турска сила от Цариград. Той, крал Тревелия, пръв възприел християнската вяра в лято Господне 703. След възприемане на святата вяра, отнасял се с голямо благоговение и усърдие към Христа. Затова си съградил манастир, оставил доброволно кралската си власт на най-стария си син и му заповядал да живее вярно и постоянно в благочестие. След това се облякал в монашеска дреха. Син му бил християнин за малко време. Отново се обърнал към езичеството. Тревелия оставил монашеското временно, пак взел царската власт, хванал своя син и го ослепил жестоко, без милост, задето обърнал българския народ към идолопоклонство. След това предал царството на по-младия си син с такава заповед. Казал му да управлява разумно царството и твърдо да държи християнската вяра, за да не получи и той наказание, като по-стария си брат за непослушание. И възприел пак монашеският чин. Завършил свето своя живот. Монашеското му име било Теоктист монах. По-младият му син малко време следвал заповедите на баща си. Бил развратен във вярата и непоносим за българите. Затова го изгонили от кралския престол и поставили за свой крал Асен Велики.